тесно от нас. Бека, момци, живеете, само аз се трчкам. Айде. Аз чувам на вратата, да слушам, от всеки може да влезе на първо, може да се покърша първо. Аз не да отворим, но ти слушам тук на вратата. Боро, what the fuck? Боро, клипни. Кой глупак цар? Кой глупак цар? Тежи глупак. YouTube не помага, YouTube има едно видео. Ей, царе,